Dear friends, Scăpi prieteni. There are two kinds of people in politics. Има два типа хора в политиката. Тези, които се борят за собствените си интереси и за интересите на другите. И ако има нещо, с което можем да се гордеем в Европа през последните години, е, че ние винаги сме защитавали интересите на другите. Когато печелим избори, печелим ги именно поради тази причина. Когато ги губим, причината е същата. И мислим, че всички тук знаем в коя категория са хората, които днес управляват страната. Аз съм млад човек. И мисля, че мога да говоря от името на всички млади партия, която не отрича и не осъжда практиките на господин Станишев. Не желаем да слушаме техните лъжи, не желаем тяхната корупция, не желаем нищо да ни напомня за мрачните години на комунизма. Хората в Европа направиха своя избор преди много години. Хората в България направиха своя избор преди много години. И съм изключително горд от това, че съм партньор и член на партията, в която членува и ГЕРБ. В това огромно семейство. Чест за мен е да работя с партията, която помага на България да върви напред. И съм изключително горд от това, че стоя днес тук пред вас и мога да се обърна към вашия председател, господин Борисов, и да му кажа, че днес повече от всякога се нуждаем от неговото лидерство. И хората тук, особено младите хора, се нуждаят от неговото лидерство, като негова задача е той отново да вдъхнови своя народ, особено младите. Заедно с господин Цветанов, както и с младежката организация на ГЕРБ, бих искал да кажа, че съм сигурен, че вие сте сред най-добрите политици от младото поколение в Европа. Моника Панайотова в това отношение не е само един от най-добрите примери в Европейската народна партия, а и в целия Европейски парламент. Използвайте тези хора в максимална степен. Използвайте младежката си организация колкото можете. Господин Христо Гаджев също е сред нас. Господин Новаков е член на Европейския студентски съюз. Те са вашата най-голяма сила. Те са хората, които ще ви помогнат да спечелите следващите избори. ГЕРБ ще бъде тук. Нашата организация ще бъде тук и ще ви даде своята подкрепа, за да може, когато спечелите следващите избори, и България, и Европа да са още по-силни. Благодаря ви за вниманието.